Здравейте, мили лъвчета! Продължаваме четенията с вас. Напомням, че ако искате да погледнем нещо лично свързано с ваша ситуация, може да се свържете с мен на съобщението в TikTok или да ми пишете на номера, който съм ставил под профилната си снимка. И на двете места ще ви изпратя условия и цени за четенията. Напомням, че това са общи разклади, те няма как да резонират с всеки един от вас. За това са личните четения. И така. Мили лъвове, в работна сфера при вас вероятно някои от вас обмислят да напуснат работа, търсят вече нещо ново, защото като че ли до сега тази работа много ви е тежала, доста ви е натоварвала, не сте се разбирали може би с част от колегите, но определено вече искате този стрес да го оставите зад гърба си, защото за някой от вас това е буквално много ножове забити в гърба ви, много предадено доверие или пък надежди, обещания неизпълнени и искате да продължите и да потърсите нещо ново, което за част от вас това новото е свързано с нещо абсолютно ново, нещо, което до сега не сте правили. Дори не сте били сигурни дали ще се справите с това в момента, към което се целите. Дали може би не е съвсем във вашето поприще и ще се наложи да излезете от зоната си на комфорт. Но може би пък е свързано с едни добри доходи това. За момента това, което ми показват картите ви, че да, вие си тръгвате от някакво работно място или работна ситуация, в която сте се чувствали предадени. Искате спокойствие, пътувате си. Ето виждате тук всички тези мечове, които са забити. Това са възможно да са предателства, неспазени обещания. Общо взето, това тук са стресови ситуации, от които вие искате да тръгнете вече. Да, вие сте си взели уроците, научили сте кой какво, защо, изобщо ще се случат ли нещата и вероятно за това поемате на това пътуване към нещо ново. За някой от вас тази работа дори е свързана с зад граница, защото виждам преодоляване на границите тук. Като казвам преодоляване на границите, както казах, за някой от вас това може да е свързано с работа на някое ново работно място, нещо, което ще ви накара да излезете от зоната си на комфорт. Както виждате, тук са разрушени тези граници и се преминава. Така че вземете го както резонира за вас. В емоционалното ви състояние, мили лъвове, много приятно. Някои от вас няма да влизам в обвързани, необвързани, вземете го както резонира с вас, но тук някои от вас, лъвове, са много силно привлечени към човек. Сега това, че това е кралица на чашите, не означава, че ако вие сте жена, сте привлечени към жена, макар че не е изключено, зависи кой както приема своята идентичност, но тук вие сте привлечени от човек, който е много топъл, човек, който е много отдаден, емоционален, възможно е да е водна зодия, но е възможно и да има и земно нещо, земно свързано с тези жезли, но тук определено нова страст. Нова страст, може би тепърва започват тези искри на връзката, тепърва започва този интерес, но определено тук сте привлечени към човек и то много силно. Мога дори да кажа, че в този човек вие виждате, освен много страст, както се вижда тук, много страстно начало, виждате и много любов. Този човек изглежда много емоционален, показва емоциите си, топъл. Така че да, много положително. Харесва ми. За някой от вас е възможно, защото тук виждам картите на партньора или на човека, за когото си мислите. Но много е възможно това дори да е човек от миналото, възобновяване на отношения. Но не ми се потвърждава, за това няма да давам на празни надежди. Просто ми дава ново страстно начало с някого. Но като за нова любов не съм сигурна. Затова казвам, че е възможно да е нещо от миналото. Възобновяване на отношения. Сега, възможно е с този човек вие да сте били заедно. Защо го казвам? Защото в картите на вашият партньор или на човека, за когото си мислите, излиза кралица чаши, а в картите на вашият партньор излиза крал чаши.
Знаете, в Таро няма полове, така че може вие да сте крал или кралица. Просто тук говорим за една а, много добра двойка, за сродни души дори, мили лъвове. Този човек по същия начин е готов да работи, за да започне това ново начало между вас. Ако ви имате колебания, не се колебайте. Този човек е готов да работите заедно, дори може би този човек той е направил първата стъпка към вас по някакъв начин. И тук стои, чака сега да види вашата реакция. Той е показал нещо, направил е този човек. Той, тя, няма значение. Направил е нещо, с което да ви покаже, че има интерес и чака вас. Вие да направите следващата крачка. Виждам, че тук вие искате да я направите. Но пак казвам, това е просто ето така, ако ви сложим като двойка крал и кралица чаши. Това е перфектна двойка. Това е сродна душа. Това са хора, които откликват на чувствата си. Както се чувства единия, приемете го дори като огледални образи, но много приятно, да. И тук пак казвам, ето, що се отнася до вас двамата, готови сте да работите за новото начало. Вземете го както резонира с вас. И това, което не виждате, мили лъвове, някои от вас е вероятно да се колебаят в някакъв избор свой. Възможно е да е свързан с деца, възможно е да е свързан с много такива семейни отношения, но в крайна сметка не ви се струва, че ще се случи. Вероятно някои от вас се стремят към детенце, към нещо такова. Излиза в графата, където е това, което не виждате. Не вярвате, може би сте се отчаяли вече и така нататък, но не спирайте да търсите и да искате това, което ви прави щастливи. Защото в крайна сметка ще излезете победител. Ще се случат нещата. Потвърждението е тук. Ето ги с тези две карти. Всеки, който разбира от Таро, е наясно какво означават. Това е абсолютно потвърждение, че вашата манифестация и това, което искате, макар че в момента вече може би сте се отчаяли или сте на път да се откажете или да се отчаяте, без значение в какво е. По-скоро не спирайте, продължавайте, дали манифестирате, дали правите нещо по въпроса, но продължавайте, доверете се както се казва, доверете се на процеса. Нещата ще се случат. Ще се получат нещата. Определено. Гарантиран успех. Това е, което имам за вас, мили лъвове. Надявам се да съм била полезна и ви желая успех.